Сутринта беше още млада, но селото вече дишаше тежко. Като стар човек, който се събужда с болка в костите си. Русица стоеше пред къщата, притиснала в ръце изтърканата вълнена жилетка, сякаш в нея беше останала топлината на отминалите години. Дворът беше тих. Само вятърът разклащаше сухите клони на ореха, а покривът на плевнята скърцаше, сякаш и той се оплакваше от времето. Някога тук имаше смях, детски гласове, стъпки, песни по време на жътва. Сега всичко беше останало като спомен, закован в прахта. До нея лежеше торбата. В нея прежда, малко хляб и една стара кърпа. Беше я приготвил още от вечерта. За път, както казваше майка и някога. Само, че този път не знаеше на къде ще тръгне. Синът им беше заминал преди 5 години. В града, после в чужбина. Пишеше рядко. Добре съм, майко, все повтаряше. Но думите му ставаха все по-кратки, а почеркът все по-чужд. Русица погледна към празната къща зад себе си. Вратата беше открехната, сякаш чакаше някой да влезе. Или да се върне. Тя въздъхна дълбоко. Ех, живот, прошепна. Сложи жилетката в торбата, изправи се бавно и направи крачка напред. После още една. Стъпките й бяха тежки, но решителни. Като на човек, който не тръгва защото иска, а защото няма кой да го задържи. Зад нея селото остана същото. Притихнало и износено от времето. Само вятърът продължаваше да разказва истории, които вече нямаше кой да чуе.